кани. Добър вечер твой на стая и мали, да е спаня да отмива спомени. Колко взимате за часва или три, започването става ли срещу сълзи, срещу сълзи. Добър вечер, бърза стая. Мотел за бързо влюбени, за закуска не сервирайте храна, ще закуся с моето чувство за вина, за вина. Гледай цялото видео на гласът BTV BG.